На общинска сесия в Айтос бяха гласувани с пълно мнозинство близо 3000 лева финансова помощ за дома за стари хора Свети Великомъченик Димитрий Солунски. Общината обаче ще кандидатства за финансова помощ с проектно предложение подобряване условията на живот пред фонд социална закрила към Министерството на труда и социалната политика. Максималният размер на сумите, които се отпускат по програмата, е 27 000 лева. Средства са необходими за подобряване на достъпната среда и най-вече санитарните възли, където са малко трудно достъпни, и почти голяма част от средствата, ако бъдем одобрени, ще бъдат вложени там. По проекта се предвижда да се извършат ремонтни дейности за освежаване на помещенията, ремонт на санитарните възли, подмяна вратите на спалните помещения, както и ограничения на достъпа на подпочвени води. Предполагам, че ще не си имат пари и ще бъдат точно там разпределени. Ремонта, освен на баните, ще имаме и леко освежаване на стаите и на стените в коридорите, дневната стая и трапезариите. В дома за стари хора в Айтос в края на миналата година приключи дебютен проект за въвеждането на нова професия под сестра. Целите на проекта са изследване на социални системи в България и Швеция. Това направихме едно посещение в Швеция като обмен на опит. Изключително полезно като обучение и наистина иновативно, включващо теми по психология, по юридически въпроси. Естествено, медицинската част беше много, много застъпена. Думата за възрастни хора е с капацитет 32 души. За това какъв е живота на хората там, доволни ли са те от условията, очаквайте продължение в следващ репортаж. Тук ще сменят табелата. Не старчески дом, а майчински дом.